Първият по рода си международен конкурс-фестивал за български авторски детски и юношески песни и театър се проведе във Вашингтон през ноември 2022 година. За финалната част бяха номинирани 3 представления от училище Паисий Хилендарски във Вашингтон, от читалище Фар в Бургас и от читалище Светлина в Поморие. За музикалната част бяха номинирани 10 песни от България, Великобритания и САЩ. Искам да отбележа участниците от ансамбъл Бамбини от Пловдив, които плениха публиката с гласовете си. Гости на фестивала бяха американските сладкогласни момичета от ансамбъл Орфея с ръководител Татяна Сърбинска, които откриха фестивала извън конкурсната програма, а закриването беше осъществено от танцовия състав Пендари към училището. Компетентното жури, ръководено от Дони Викилов, определи и връчи наградите. Вижте колко много положителна българска енергия се събра в нашето малко неделно училище. Нашето единодушно решение е, че наградата на първия по рода си конкурс тук отива за Румяна Кралева. Нашата награда е изобщо, че сме тук, че Бойко не забеляза и че ни покани да бъдем заедно и да преживеем това. Това е нашата награда. А иначе за това стоите много дълъг труд, много дълги години и благодарение на усърдната работа, на любовта към театъра, получаваме такива високи отличия. Благодаря на децата и на читалищата, които са странни морски животни, прилични на хризантеми шали. Кафяви и зелени водорасли, вълнували приказни паркища, сред които се стрелкали шарено набраздени реки. Лилито продължавало без да подозира опасността. Ще те взям! Оплаши ли се? Америка. Една сбъдната мечта. Плод на усърден дългогодишен труд. Бойко Антонов ни видя за пръв път във виртуалното пространство. Откри таланта ни и ни покани в конкурсната програма. Срещата ни на живо отвори нови хоризонти. Срещна ни с деца и ръководители, които творят на американска земя. Обменихме творчески идеи и създадохме нови вълнуващи приятелства. Безупречната организация на първия фестивал за авторски текст, музика и театър спомогна за отличното провеждане на новото начинание. Шивиците на България оживяха в иновативния спектакъл на режисьорката Юлия Ташева, която работи в българското училище Паисий Хилендарски във Вирджиния. Показа ни красотата на българския фолклор, вплетен в цветовете на везбата. Духът на родината ни ще пребъде в чужбина, защото всички я носят в сърцето си.
Наградата за сценарий, адаптивен, да кажем, или оригинален в случая, сценарий отива при Юлия Ташева. Искам да кажа специална адмирация, преди да връчим наградата, за децата, участвали в спектакъла, наградата е и за тях. Публиката, развълнувана до сълзи, показа, че пътят, по който вървим, е правилния. С България в сърцето, неуморимият Бойко Антонов дава заявка за продължаването на фестивала и утвърждаването му в бъдеще. Артистите от театрална формация Усмивка при Народно читалище ФАР 1946 г. Бургас и Светулка при Народно читалище Светлина 1939 г. Поморие, така наречените усмихнати светулки или светещи усмивки, представиха спектаклите Пук по Валери Петров и Ян Бибиян по Елин Пелин. Горещият прием им даде самочувствие и оптимизъм, че силата на изкуството е безгранична. С нетърпение очакваме новото му издание през 2024 година, като пожелаваме здраве и дръзновение на създателите му. Бяхме, видяхме, победихме! До нови срещи и успех! Имаше нещо много любопитно в представлението Пук, което непременно трябва да се отбележи. Две деца водиха една кукла и ние бихме искали те да вземат наградата, Дарина Добрева и Рая Савова. Но нещата не свършват от тук, защото към тях и аз нямам представа как ще разделите статуетката, освен приятелски. Значи годината има 12 месеца. Към вас ще добавим още един човек и ще трябва по 4 месеца да стои във всеки от вас тая статуетка. Изпълнителят на Хрили трябва да добавим Борис. Много сме впечатлени и от тримата по най-различни причини. Изключителна артистичност. Рая всъщност изнесе една много сложна роля. На времето сме учили за космонавтите, тук ги наричат астронавти, те винаги имат дубльори. Но в случая дубльора игра заедно с изпълнителя на ролята на Лили. Те всъщност двете направиха една идеална личност. Лили беше прекрасна, наистина, с чудесна дикция. Същото се отнася за Борис Джелапов. Чудесна дикция, прекрасна. И тримата са едни невероятни бъдещи актьори. Можете да бъдете такива, ако имате характер, защото за тази работа трябва много характер. Пожелавам ви от сърце, имате пълната ми подкрепа, ако мога да помогна с нещо. Успех ви желая, ако сте търката, от 5 месеца на човек. И това е всъщност пък най-тежката награда. Пак ще направя аналогия с Оскарите. Нали знаете колко се вълнуват, когато се избира най-добрия филм. Дори наш човек, Митко Маринов, който живее в Карлсбад, в Калифорния, излезе на сцената, защото имаше право да го направи, тъй като те спечелиха за най-добър филм. Тук ще трябва да излъчим най-добро представление. Много се колебахме, много спорихме.
Но най-доброто завършено представление от към сценография, от към музика, от към режисура, от към драматургия, от към актьорско изпълнение, от към общо отношение. Моля да заповядат на сцената всички от представлението ПУК. Заедно с вас, защото това е всъщност обща награда. Нямам представа вече, тук трудно ми е да смятам как, по колко трябва да стои статуетката във всеки от вас. Да представя госпожа Лидия Танасова, която е изработила декорите и... Прекрасно, жалко, че нямаше сценография, защото ще да я получи. Да. Вокална група Бамбини при Общински детски комплекс град Пловдив е сред щастливите участници в първия конкурс фестивал за български авторски произведения за деца и юноши в град Вашингтон. Сам по себе си това е един уникален фестивал, единствен по рода си, в който звучат само български произведения и то тук, на територията на САЩ. Това е нещо, което е изключително образователно както за нашите деца, така и за тези деца, учащи зад океана и посещаващи българските училища. Уникален форум със значимост на изключителен културен обмен. Ние като участници успяхме да се докоснем до това, което правят и което представят децата тук в Америка, българските деца, на нашата българска общност. Успяхме да чуем уникални изпълнения от прекрасния хор Орфея с художествен ръководител Татяна Сърбинска. Такъв хъс и такова излъчване и такова усещане към българския музикален фолклор и то в изпълнение от американки скоро не бяхме чували и не бяхме почувствали. Ние сме сред щастливите номинирани за участие в финалния етап на фестивала и тук е мястото да благодарим на господин Бойко Антонов, който направи абсолютно всичко възможно да присъстваме и да бъдем на сцената на българското училище Христо Ботев. Това е един уникален шанс за нас, защото ние имахме възможността да представим нашето творчество. Имахме възможността да пеем за България и тези песни да се чуят тук, чак зад океана. И говорейки за този хубав фестивал и споделяйки това, което ние почувствахме и изживяхме, думата е само една. Тя е гордост за това, че успяхме да бъдем и да пеем за българите, живеещи във Вашингтон и в Ню Йорк. За това, че имахме възможност да представим себе си и България в най-значимите ни институции, в посолството в град Вашингтон, посолството на Република България и в Генералното консулство на Република България в Ню Йорк. За това, че имахме възможност да пеем пред децата и пред родителите на българско училище Гергана в Ню Йорк. За това, че чуха нашите песни много хора и много деца, живеещи тук. И всичко това направихме от сърце и от душа, защото за да се случи всичко това, важен фактор играе точно съществуването на този уникален фестивал. Може би тук е мястото да кажа, че от сърце и от душа пожелаваме на организаторите този фестивал да прибъде, защото той има огромно значение за възпитанието и за усещането и за българския дух на нашите български деца, тук и не само, на всички, които живеят извън пределите на България, за да могат да почувстват и да носят България в сърцето си. Ще направим всичко възможно да творим, да работим, да създаваме още песни, за да имаме възможността и през 2024 година да дойдем отново тук на втория фестивал за български произведения за деца и юноши. Бъдете и успявайте! Макар и тривиално, за нас е чест и удоволствие да бъдем тук сред вас, да представим нашето творчество и да представим себе си. Бъдете здрави и успех!